Продължаваме с разглеждането на Евангелието от Марк. Едно невероятно екшен Евангелие, в което глаголите са повече от другите думи, в което думата веднага се появява 40 пъти. Едно Евангелие, което е писано най-вече за римляните, в което Исус Христос, помните ли как е представен? Той е представен като слуга. До тук разгледахме много неща. Видяхме как Бог изпрати един предшественик, един предвестник, който като булдозер разчисти пътя за благовестието. И след него дойде Исус Христос и се кръсти от Йоан Кръстител в Йордан и започна своето служение. Разбира се, премина през изпитанието на пустинята, започна да благовества, започна да върши чудеса и знамения и имаше безумната претенция, че може да прощава грехове. И те си казали, кой е този, който твърди, че може да прощава грехове? Но разбира се, той е Божия син, той е самия Бог. И опозицията растеше все повече и повече срещу Исус Христос. И видяхме по предния път как тези книжници дойдоха при него и го обвиниха в какво? Обвиниха го, че е син на Сатана. И с това похулиха Святия Дух. И Исус Христос ги предупреди, че хулата срещу Святия Дух е единствения непростим грях. Единственият грях, който няма да бъде простен. И миналия път говорихме за почвата на нашето сърце. За това, че трябва да разораваме почвата на нашето сърце, за да може семената на вярата да падат в една добре разорана почва и да падат дълбоко в нея, да покълват и да растат и по-нататък да дават плодове. Говорихме за това колко е важно ние като християни да пускаме дълбоки корени, помните ли? Корени на вяра, корени на любов, корени на познание на Бога, да свидетелстваме за Него. И най-накрая говорихме за това, че трябва да изкореняваме плевелите в нашите сърца. Кои са плевелите? Богатствата, материалните притежания, всичко онова, всички грижи, които ни отклоняват от нашата цел. И днес продължаваме с следващия пасаж. Миналия път говорихме върху 4 глава на Марк и то само началото, тази притча за сеяча. Днес продължаваме най-вече с 5 глава и част от края на 4. Тук сред нас са пастор Джонатан Постолвейт със своята съпруга Еми. Добре дошли, радваме се, че успяхте да дойдете да ни гостувате. Ние сме благословени винаги от тяхното присъствие. Джонатан и Еми живеят в Плевен и работят в Плевен за основаване на една църква, нов живот там. И работят много активно сред българи, сред студенти, чуждестранни студенти, както и тук. Работят в селата и ние се молим редовно за вас. Вярваме, че Бог е започнал нещо ново в този град. И сега искам да поканя Джонатан, дойде отпред. Но нека да се помолим първо за него. Божието водителство, благоволение да бъде с него, докато ни води в размишления върху това прекрасно Евангелие. Господи, благодарим ти за Джонатан и за Еми. Благодарим ти за любовта, която си вложил в сърцата им към тебе, към твоето слово и към българите. Благодарим ти за това, че ти ги изпрати в България преди няколко години, за това, че си им дарил и две прекрасни деца, за това, че продължаваш да работиш в живота им и чрез тази любов, която влагаш в сърцата им, да докосваш много хора и българи, и чужденци в Плевен и в околността. Благодарим ти за тяхното служение, благодарим ти за това ново начало в този град. И се молим, Господи, да проправяш пътя, да изпращаш наистина Твоя духовен булдозер, Святия Дух, който да проправя пътя, Господи, за тяхното служение, да предизвиква хората, да ги изобличава за грях, за правда и за съдба и да се изгражда тази общност в Плевен, както се молим и за Шумен и за други места, за да се изграждат повече църкви и повече хора да идват и да ти се покланят. Господи, сега се моля ти да благословиш пастор Джонатан, да вложиш Твоите думи в неговите уста и да вложиш Твоите мисли в неговия ум, за да може Господи Той да изрази правилно това, което искаш ние да чуем, а също така
да приготвиш почвата на нашите сърца, за да може да приемем това слово и то наистина да покълни и да даде плод в живота ни. Моля се в името на Исус Христос за всичко това. Амин. Много се радвам, много се радваме да бъдем с вас отново. Винаги, когато сме тук, ние се чувстваме много добро дошли. И аз, всеки, може би аз знам, че аз казах това преди, но за мен е голямо удоволствие да зная, че ако аз съм тук в България или в Германия, аз никога не съм бил в Германия, но ако аз бях в Германия или в Америка, или навсякъде, ако аз съм с християни, аз съм с моите брати и сестри. И за мен това е много, много голямо удоволствие. Както ти казах, ще прочете днес от Марк. Ще започнем с четвърта глава, но също ще прочетем от пета глава. Ще говорим за важни въпроси. Някой, който е бил около деца, известно време знае, че те харесват да задават въпроси. Често те задават хубави въпроси, които показват, че те са любопитни и жадни за отговори и за знание. Има време обаче, когато след като са питали какво е това, или защо това е така, или как това ще стане, и 100 други въпроси, ние бихме предпочитали те, може би, да престанат да питат или да намерят друга жертва за въпросите си. И темата на моята проповед днес е въпросите. Няма да говоря за детски въпроси, например, защо небето е синьо? Или, например, нашата малка Жана, тя вчера пита, на колко са години на дървета? Но за, вместо това ще говорим за по-дълбоките въпроси за живота и вечността. Ще видим причината, поради която тези въпроси са важни и също за начина, по който човек може да намери правилен отговор. Нека да започнем с една история за едно чудо от края на четвърта глава на Марк, в която виждаме въпросите, за които ще говорим. Тези три въпроси се отнасят не само до този случай, а до живота и съдбата на всеки човек. Аз ще прочета този пасаж и след това ще прочетем след малко пета глава. Това е от 35. Да. И в същия ден, когато се свечери, Исус им каза, да минем на отвъдната страна. И като разпуснаха народа, всеки го със себе си в ладията, той като бе и имаше други лади с него. И вдигна се голяма буря, и вълните върхлетяха в ладията, така че тя вече се пълнеше с вода. А той беше в задната част, заспал на възглавница. И те го събуждат и му казват, учителю, нима не те е грижа, че загиваме. И той, като се събуди, смъмра вятъра и рече на езерото, мълчи, утихни. И вятърът престана и настана голяма тишина. И рече им, защо сте тъй страхливи? Още ли нямате вяра? И голям страх ги обзе. И те си казаха един на друг, кой е този, че и вятърът и езерото му се покоряват. Нека да се молим. Боже, благодарим ти за Твоето Слово. И сега, както се стараем да учим от Него, помогни ни да бъдем внимателни. Не само от проповедта, но от Словото. Защо тук в Словото е където се намери мъдростта и истински неща. Бог, благодаря. И помогни да живеем всеки ден според Твоята воля. И помогни ни също да помогнем други хора. Да разберем, че в Твоето Слово те могат да намерят спасение, и мъдрост, и много други хубави неща. Амин. Ще говорим повече за този кратък пасаж след малко. Но първо, нека да говорим за трите въпроси. Те са тези.
Въпросът за нуждите. Това е, учителю, нема не те грижа, че загиваме. Въпросът за Христос. Кой е този, че и вятър и езерото му се покрояват? И най-накрая, въпросът за вярата. Защо сте тъй страхливи? Още ли нямате вяра? И в глава 5 четем за още 3 случаи, в които хората се сплъскват с тези въпроси по един или друг начин. Нека сега да прочетем тази глава. На мен ми трябва 3 доброволци да прочете пасажа. Първият доброволец ще прочете стихове 1 до 20. Кой е първият? Първият доброволец? Окей. Втори ще прочете 21 до 34. Кой ще прочете? Окей. И третия ще прочете 35. Ти искаш? Да? Окей. Окей. Трети, ти ще прочетеш 35 до 43. Това е по-малко. Окей. Добре. Първият доброволец. И преминаха отвъд езерото в градинската страна. Когато слезе от кораба, веднага го срещна един човек с нечист дух, който излезе от гробницата. Той имаше обиталище в гробницата и никой вече не можеше да го върне, дори зверига. Върже. Защото много пъти го бяха вързвали с окови и звериги, но той беше разкъсвал веригите и изчупвал оковите. И никой нямаше сила да го укроти. И всякога, нощем и денем, гробищата и побаирите, той викаше и се посичаше с камъни. Но когато видя Исус отдалеч, бързо отиде при него и му се поклони. И изкрещя със силен глас и каза: Какво имам аз с теб, Исус, Сине на Всевишния Бог? Заклевам те в Бога, недей ме мъчи, защото му казваше: Излез от човека, ти нечисти душе. И Исус го попита: Как ти е името? А той му каза: Легион ми е името, защото сме мнозина. И много му се молеше да не ги изпраща вън от страната. А там на бърдото пасеше голямо стадо свине. И демоните му се помолиха, казвайки: Прати ни в свинете, за да влезем в тях. Исус им позволи. И нечистите духове излязоха и влязоха в свинете. Тогава стадото, на брой около 2000, се спусна по стръмнината в езерото и всички се издавиха в езерото. А онези, които ги пасяха, побягнаха и известиха за това в града и по околностите. И жителите дойдоха да видят какво е станало. И като дойдоха при Исус, видяха обладание от демоните, в което беше легионът, да седи облечен и разумен, и се оплашиха. И онези, които бяха видели всичко, им разказаха за станалото с обладание от демоните и за свинете. А те започнаха да му се молят да се отиде от техните земи. А когато влизаше в кораба, този, който беше преди това обладан от демони, му се молеше да бъде заедно с него. Той обаче не му разреши, а му каза: Иди си у дома при своите и им кажи какви неща ти стори Господ и как се смили на те. И човекът тръгна и започна да разгласява в Декапол какви неща му стори Исус. И всички се чудиха. Когато Исус пак премина с лодката на отсрещната страна, при него се събра голямо множество, но той беше край езерото. И дойде един от началниците на синагогата по име Яир, и като го видя, падна пред нозете му и много му се молеше, като казваше: Малката ми дъщеря е на умиране. Моля ти се да дойдеш и да положиш ръце на нея, за да оздравее и да живее. И той отиде с него, и едно голямо множество вървеше след него и хората го притискаха. И една жена, която беше имала кръвотечение 12 години и беше страдала много от мнозина лекари и беше похарчила за лечение целия си имот, без да види някаква полза, а напротив беше станало по-зле, като чу отзивите за Исус, промъкна се сред навалицата отзад и се допря до дрехата му. Защото си казваше: Ако само се допра до дрехата му, ще оздравея. И веднага кръвотечението й престана и тя усети в тялото си, че се изцели от болестта. И веднага Исус, като усети в себе си, че от него излезе сила, обърна се към множеството и попита: Кой се добря до дрехите ми? Учениците му отговориха: Ти виждаш, че народът те притиска, казваш, кой се добря до мен? Но той се оглеждаше, за да види тази,
която беше направила това. А жената, оплашена и разтреперена, като знаеше станалото с нея, дойде и падна пред него и му каза цялата истина. А той каза: дъще, твоята вяра те изцели, иди си с мир и бъди здрава от болестта си. Докато той още говореше, дойдоха от къщата на началника на синагогата и казаха: дъщеря ти умря, защо още затрудняваш учителя? Като зачу това, което си говореха, каза на началника на синагогата: не бой се, само вярвай. И не позволи на никого да го придружи, освен на Петър, Яков и Якововия брат Йоанн. И като дойдоха до къщата на началника на синагогата, той видя вълнение и мнозина, които плачеха и нареждаха на висок глас. След като Исус влезе, им каза: защо така се вълнувате и плачете? Детето не е умрял, а спи. А те му се присмиваха. Но той, като изкара навън всички, взе бащата и майката на детето и онези, които бяха с него, и влезе там, където беше детето. И като хвана детето за ръка, му каза: Талита куми, което значи: момиче, на тебе казвам, стани. И момичето веднага стана и започна да ходи, защото беше на 12 години. В същия миг те се смеяха твърде много. Исус строго им зарича никой да не научи за това. И заповяда да ви дадат да яде. Благодаря. Нека да говорим за първият въпрос. Въпросът е за нуждите. Ще говорим за тези въпроси един по един. И като направим това, ще скачам между четирите случаи от глави 4 и 5. Нека да говорим за първият въпрос. Въпросът за нуждите. Когато става дума за нуждите, често се говори за пирамида на потребностите на Маслоу, която е йерархична система на потребностите на човека. Това е съставено от американския психолог Абрахам Маслоу. Смислът е в това, че ако потребностите от по-ниско ниво не са удовлетворени, човек не може да премине към потребностите от по-високо ниво. Например, ако физиологичните му нужди от храна и вода не са удовлетворени, човек не може да премине към потребност от по-висок ранг. Например, тази от сигурност. Ето защо хората, които живеят ден след ден без храна, не се притесняват за самочувствието или личното си развитие. Те не са в това ниво. Има 5 нива с различните потребности, които всеки човек има. Най-долното ниво е физиологични потребности. Тези потребности са неща като храна, вода и така нататък. Последното ниво е потребността на човека от безопасност и обезпеченост. И това ниво е там, където учениците се намират в бурята, в четвърта глава. Те са изпаднали в паника, защото според тях имат нужда от безопасност. Те са били с Исус достатъчно време да знаят, че Той е единственият човек в ладията, който може да им помогне. И затова те обръщат вниманието си към Него. Но те също имат друга нужда, която можем да видим в техния въпрос към Исус. Не само се чудят дали ще умрат или не, но също така искат да знаят дали някой изобщо го е грижа за тях. По един или друг начин, всеки човек се е чудил за това, защото хората се нуждаят от това да знаят, че някой се грижи за тях. Мисля, че едно от най-лошите положения, в което човек може да се озовава, е да мисли, че отговорът на въпроса дали някой го е грижи за него, е не. Това ни води до глава 5, където четем първо за един такъв човек. Стихове 16, стихове 1 до 20, четем за човек, който е бил обладан от демони. Това, от което този човек се нуждае първо и най-вече, е освобождение. Можем да разберем от Библията, че хората са опитали да му помогнат да удовлетвори тази нужда, но не са успели. Хората от града му са го изгонили,
И сега той живее отделно от другите. Бил е осквернен и обезобразен от дявола. Той се е озовал в живот на мръсотия, самота и ужас. Хората се страхуват от него заради силата му като Херкулес, обаче него уважават. Също разбираме, че този човек е бил изоставен. Това означава, че той има причина да мисли, че отговорът на въпроса дали някой се грижи за него е не. И четем в стих 5, че той се изпосича с камъни. Възможно е, че това е неуспешен опит, за да сложи край на страданието си чрез самоубийство. Опитва се отново и отново да свърши непоносно си съществуване чрез смъртта. Окей, ще се върнем до този човек, когато говорим върху втори въпрос. Последният човек, за когото ще говорим, е жената, за която четем стигове 25 до 34. Тази жена е имала кръвоотречение за 12 години. Най-вероятно няма пари, защото е платила всичко, което има на различни лекари, които не могат да й помогнат. Основната й нужда от здраве не е била удовлетворена. Но нейното положение е по-лошо от това да е в това физическо състояние. Заради това кръвоточение, тя е била смятана за нечиста от юдейското общество и затова няма достъп до храма. Човекът с демоните и жената с кръвоточението най-вероятно се смятат за живите мъртви. Изгубили са надежда и просто чакат края на живота си. И има още един човек в глава 5, на име Яир, който се нуждае от нещо. Четем за него в стихове 22 до 24 и 35 до 43. В случая на Ир, неговата нужда се отнася до него и до някого друг, именно дъщеря му. Дъщеря му е болна и от отчаяние той моли Исус да й помогне. Нуждае се от това да знае, че дъщеря му ще оживее. Когато дълбоко обичаме някого друг, считаме нуждите им за по-важни от нашите. С други думи, техните нужди стават наши. В света днес можем да намерим хора със същите нужди, като тези трима души от глава 5. Има хора, които имат нужда от освобождение, от нещо, което е по-силно от тях. Хора, които се нуждаят от физическо изцеляване. Хора, които искат да знаят, че нуждите на някой друг ще бъдат удовлетворени. Дали или не, хората го осъзнават. Въпросът за нуждите засяга всеки човек. Разбира се, нуждите на един човек могат да се променят през целия му живот. Макар че може да удовлетворяваме нуждите си по различни начини, има само един човек, който може да удовлетвори всяка нужда и който може да удовлетвори най-дълбоките нужди, които никой друг и никое друго нещо не може да удовлетвори. Този човек е Исус Христос. И той е предмет на втория въпрос. Учениците задават този въпрос, защото те са станали свидетели на чудо, което не очакват. Мисля, че те знаят, че той е и целител, и учител, а не разбират до сега степента за властта му. Вижте това, което казва стих 31. Те казват, кой е този, че и вятърът и езерото му се покоряват? От това, което четем тук, можем да разберем, че не задават този въпрос от учудване, а от страх. Внезапно осъзнават, че бурята не е най-силното нещо, което са преживяли този ден. Забравят това, което се случва извън ларията. Сега мислят за това, което е в ларията с тях. С по-прости думи, въпросът е, кой е Исус? За разлика от въпроса за нуждите,
Всеки човек не се сплъсква с този въпрос. Това не означава обаче, че той не засяга всеки човек. Okay, сега ще се върнем до човека с демоните от глава 5. Четем стих 6 и 7, че след това видя Исус далечина, човекът направи нещо неочаквано. Колоничи пред Него. Това обаче не е акт на поклонение, а вместо това е направено като признание за авторитет. После вика, какво имаш ти с мене, Исусе, Сина на Всевишния Бог? Заклевам те в Бог, не дей ме мъчи. От тези стихове е очевидно, че макар че човекът може би не знае отговора на въпроса кой е Исус, демоните, които са го обладали, го знаят. Демоните знаят кой е Исус и знаят, че съществуването им е изложено на риск. Времето им изтича. Демоните казват, че името им е Легион, защото са мнозина. Човекът е обладан не от един демон, а от много, които работят заедно. Фактът, че те са много, няма значение обаче, защото са в присъствието на някого, който е по-силен от всички комбинирани сили на ада. Единственото нещо, което демоните могат да направят, е да молят Исус да им позволи да влязат в близкото стадо свине. И просто така, човекът, който преди малко най-вероятно беше се молил за смъртта, е освободен и е получил надежда. Кой е Исус? Той е този, на когото демоните трябва да се подчиняват. Той е този, който може да освобождава. Сега нека да говорим отново за жената с кръвоточението, за да разберем как втори въпрос се отнася до нея и положението ѝ. Забележете стихове 27 и 28. Като чу за Исус, дойде между народа изотзад и се допря до реката му. Защото си казваше, ако само се допра до реката му, ще оздравея. Чула е за тази чудотворец, който се казва Исус. Може би от езическо суеверие вярва, че ако само може да допре него или реките му, може да бъде изцелена. Ще говорим след малко за нейната вяра. А това, което виждаме тук, е това как тя намери отговора на въпроса за Исус. Както човек с демоните, тя преживява отговор, защото в стих 29 четем, че на часа пресекна кръвоточението ѝ и тя усети в тялото си, че се изцели от болестта. Представете си това чувство. За 12 години си живяла с това постоянно състояние, което е съсипало живота ти и те е направило нещастен и ти е струбало всичките ти пари. И всичко изведнъж го няма. Кой може да направи това? Христос може. Кой е Исус? Той е този, който може да изцелява. Той е великият лекар. Сплъскването с жената се случва докато Исус отивен с Йир до къща му. Нека отново да говорим за Него. Точно както учениците имат ограничено разбиране за Исус, очевидно е от пасажа, че хората, които идват при Йир в стих 35, също не разбират. Дъщерята на Йир е умряла. Хората и може би Йир мислят, че Исус вече не може да й помогне. Всъщност, четем стих 40, че тези хора и други му се присмиват, когато той казва, че момичето ще живее. Може би е възможно човек да изцели някого, но да възкреси някого, стих вече. Като учениците, човека с демоните и жената, те ще разберат скоро кой е този човек, когато направи това, което смятат за невъзможно. Нека да прочетем отново стих 41 и 42. И като хвана детето с ръка, казвам, талите куми, който значи, момиче, тебе казвам, стани. И момичето веднага стана и ходеше, защото беше на 12 години. И те се смаяха твърде много.
Кой е Исус? Той е този, който може да възкресява мъртвите. Той е този, който може да удовлетворява всяка наша нужда. Той е Синът на Бог. И това ни води до третия въпрос, който е зададен от Исус в 4 глава, 40 стих. Защо сте тъй страхливи? Още ли нямате вяра? Исус задава този въпрос на учениците, защото вярата им още е слаба. Когато трябва да бъде по-силна от това, което преживяват? Мисля, че можем да бъдем доста сигурни, че след случая с бурята, вярата им е по-силна, отколкото преди. Можем да резюмираме въпроса така. Вярваш ли? Или имаш ли вяра? Както и със въпроса за Исус, този въпрос засяга всеки човек, без значение дали се сблъсква с него. В посланието на Павел до Римляните, глава 10, стих 9 и 10, четем тези думи. Защото, ако изповядваш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш с сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото с сърце човек вярва и се оправдава. И с уста прави изповед и се спасява. Хората могат да отговорят правилно на този въпрос, след като и само след като отговорят на втория въпрос за Исус. Има хора, които казват, о, имам вяра, но всъщност няма представа за Исус, защото никога не са размислили върху въпроса кой е Исус. Не е възможно човек да пропусне въпроса за Исус и в същото време наистина да вярва. Без истинско знание за Исус Христос, истинска вяра не е възможна. И затова всеки човек трябва да си зададе въпроса кой е Исус, ако иска истинска вяра. Окей, нека още веднъж да се върнем до хората от глава 5, за да видим как този въпрос се отнася до тях. Не четем думата вяра в историята на човека, когато Исус освободи от демони, но със сигурност виждаме резултата от вярата в живота на човека. Четем в стих 18, че той се моли на Исус да бъде заедно с него. Той е чул със собствените уши от тези, които преди го бяха мъчили, и е видял със собствените си очи отговора на въпроса, кой е Исус. И той вярва без съмнение, че този човек е Синът на Бога. За разлика от съгражданите си, той иска да бъде възможно най-близко до Исус. Исус обаче има различна идея. Вместо човек да демонстрира вярата си, като пътува с него, Исус иска този човек да свидетелства за това, което той е направил за него. И четем стих 20, че той направи точно това. Когато става дума на вярата, много хора мислят, че вярата си е нещо лично и нищо повече. Истинска вяра в действителност е лична и публична. Защото ако наистина вярваме, че Исус Христос е Господ и Спасител, трябва също да вярваме, че другите трябва също да знаят за Него. Ще искаме други да намерят правилен отговор на въпроса, кой е Исус, и също да вярват в Него. Okay? Нека да видим края на историята с жената, с кръвоточението. В случая на жена, виждаме вярата и в желанието и да се допре до Исус, но също така в категоричното обявяване от Исус на факта, че тя има вяра. И още веднъж, вярата и е резултат от това, че се е замислила над въпроса за самоличността на Исус. Не знаем колко знае за Исус. Най-вероятно тя просто знае за Него от разкази, който е чула. Това, което е чула, е достатъчно. Виждаме също, че вярата и я кара не само да каже, може би този човек може да ми помогне, а да действа въз основа на това, което вярва. Тази жена е хубав пример за истинска вяра. Още веднъж, тя се свързва с въпроса за самоличността на Исус.
Защото ако човек наистина вярва, че Исус е Господ и Спасител, и наистина вярва, че само Исус може да го спаси, той ще направи повече от това да каже, Исус може да ме спаси. Той ще протегне ръката си и ще вика със силен глас, Исусе, спаси ме! Вижте това, което Исус казва на Иир, стих 36. Когато чу, че дъщерята му е умряла, не бой се, само вярвай. Смислът, който Исус влага, не е в това, че Иир трябва да започне да вярва, а че трябва да продължи да вярва. Наистината да вярваме е да вярваме даже когато считаме нещата за безнадеждни. Истинската вяра ни помага да сберем, че нашият Бог е Бог на невъзможното. Не обещавам, че всеки път ще видим едно чудо. Но мога да обещавам от това, което чета в Библията, че Бог е суверен над всичко. И затова можем да уповаваме в Него. В заключение. Всеки човек се нуждае от нещо. И пред целия си живот той ще търси удовлетворение на нуждите си. А най-дълбоката нужда, на която всеки човек трябва да намери удовлетворение, е нуждата от това да има взаимоотношение с Бог. Кой е Исус? Той е Бог. Който е направил възможно всеки да има това взаимоотношение. Само чрез вяра в Него човек може да има това взаимоотношение и да намери удовлетворение за тази нужда. Надявам се, че всеки от вас, който е тук днес, е намерил удовлетворение на нуждата си от това взаимоотношение. Надявам се, че всички вие знаете кой е Исус. Надявам се, че имате вяра. Нека да се молим.